Над 10 паркирани автомобила в двора на бившия учителски институт в квартал Здравец Исток. Така изглежда всеки ден спортното игрище на два факултета към Русенския университет. Близо до учебното заведение има пазар, жилищни блокове и частна клиника. Колите са много, а паркоместата не стигат. Щом другите са спряли, сигурно там, как някъде се спря. Липсващите паркинги не оправдават шофьорите нарушители, възмущават се русенци. Виждате коя е обстановката. Така е. Натоварено е и движение, и паркове има, ама са пълнат. То няма как да играят. Пълно с коли. Съвсем не е правилно да се спира в баскетболното игрище. Проблем е откакто го помня. Учебното заведение е пълно със студенти и преподаватели. Площадката е занемарена. Не се използва, защото колите пречат, обясни помощник ректорът на университета Валерий Гегов. Ако проблемът се реши, ръководството ще облагороди игрището. Така студентите ще могат да спортуват.